В днешния топ 5 ще открием 5 знака, че си пристрастен към мобилния си телефон номер 1. Става катастрофа. Няма жертви, Така. обаче катастрофа, хората са в паника. Ужас! Писъци, хората тичат налево, надесно, а ти плачеш. Клекнал на студената земя и вперил поглед в небето, а очите ти пълни със сълзи. Лекарите тичат към теб и казват разтревожени: всичко ли е наред? Какво става? Притесняват се, опипват те, опипват те, дали всичко ти е наред, така. А ти само хлипаш. Загуби го! Загуби го! Загуби го! Кое? Къде е човек? Телефона! Кое? Телефона! И виждаш малки отпадъци от телефона си. Такива копченца останали, държиш ги. Точно така. В днешния топ 5 знака, че си пристрастен към мобилния си телефон номер 2. Имаш го отбелязан на едната буза. На коя буза? На дясната. Да, точно на тази тук половина. Дето косата ти е по-рядка. От радиацията от телефона. И дето не чуваш с това ухо. Дясното. Днешния топ 5. 5 знака, че си пристрастен към мобилния си телефон номер 3. Наредили сте се в кръг. Идва твоя ред и ставаш и казваш: здравейте, казвам се Стамат. Здравей, Стамат! Казват, нали, останалите? Казвам се Стамат и съм пристрастен към мобилния си телефон. И тук започва драматичната история. Да. Днешния топ 5. 5 знака, че си пристрастен към мобилния си телефон номер 4. Не летиш с самолет. Защото не ти дава да използваш телефона там. Да, не разрешават. Край! Освен ако не си супер баровец, защото в Emirates, в Катар и така нататък дават. Но ти не си супер баровец. Така, да. В днешния топ 5. 5 знака, че си пристрастен към мобилния си телефон номер 5. Майка ти сънува кошмар и скача от сън с вик: децата! И цялата потна. Да. Баща ти сънува кошмар и скача с викове: колата! И целият такъв потен, такъв ужас. Да. Брат ти Ники, Ники. Да. Сънува кошмар и скача с викове: Йоана! Коя е Йоана? Гаджето ме попутава. Да. Йоана сънува гаджето. кошмар и се събужда с викове: Павел! Какъв Павел? Нейното гадже. Тя си има 2 гаджета. Ники и Павел. Но на Павел държи повече. След като е такова. Бойко става с викове: Плезенит! Да, тук няма нужда от пояснения. Ти се събуждаш с викове: Телефона! И така. Днешния топ 5. 5 знака, че си пристрастен към мобилния си телефон. Даже ти вече не плачеш така. Плачеш. Откриваме 5 знака, че си пристрастен към мобилния си телефон. Открихме ги.